tisto govoriš. Zgovičko daš, zgovičko to si sladko, ve? Sladko. Tega, obače ne mogo, da je noč ostati. Več ni mir, sladko, to je mnogo rane. In iskam, da je proda. Tja je, da si je gučne še tako in da si složiš recete v tem. Tudi, da si jo složiš na glavata, v kalesico, slišite to govoričko, samo pes v baška. In koliko pari iskate? Ani, na vas 20 leta stopa še napravo. Ani, ne znam, nisem mislila. S koliko razpolagate? S koliko razpolagate? Zuku 20-30 leta. Da. 20-30 leta. Da. Ne искате ли да ви я покажа? Може, да. Добре. Ще ви заведа до нас и ще ви я покажа. Сте свестни момче. Благодарим. Да. Аз няма да позабравя за това. А вие иначе тази откъде я имате? Много е красива. Имаме от спирката, дето е, дето завива 230. Да. Нагоре. Да. И мим метрото, всички завиват покрай него. Да. Дома на услугите беше там. Съм е взела тази. Ама отдавна много, нали? А? От колко време? Тази ли? Да. Тази от много отдавна и мисъл, че бъде години. Значи, като е вземето, Пам си лекар, като си е много. Да. Сигурно. Това точно мога да е много. Ага. Малка ви е? Не. А не ви защо много става лисици. Да. Та лисици и две лисици на вълата. Гани ли? Не. Не се притеснявайте, не бързите. Не, бързите, спокойно. Добре времето. Ние сме свикнали, ние сме цикалени, момчета, здрави, прави. Добре. Дайте да бързите. Тя се заяжда тук и сте по-възрастно. От нея няма уважение към вас, няма такова. Не, никой не е излъжен към другия, само заради възрастта, да го уважава. По принцип, да. Тя кому нечего ждать, садятся в седло. Их не догнать, уже не догнать. Спокойного сна. Спокойная ночь. Тем, кто ложится спать, спокойного сна. Спокойная ночь. Мешает уснуть.
Ало? Уникално е. Да. Може да разгледа такова дърничко. Да. Ето го има танчовче да се скриеме. Да? Пише. Това е много. Наистина. Ние много харесваме да си искате. Добре, 25 лева съм дал за главичката само да я направя. 80 лева съм дал за кожата от, такъв, от колешка я купих. И другата си я купих така готова шапка. И сега към готовата шапка съм сложил това нещо. Готово. Ако я харесвате, я взимайте. Взима ли? Не. Айде. Мерси, е, момчета. Благодаря. Е, ня благодаря. Дано, дано тази година го върви, както си така. И други работи му са създадени. Добро. Отсирам от тях. Да, ама има това. Тази изрязва кръчетата и по-отделно. Всяко кръче съм го дал. Верно? Да. Ама то беше, да. Да, когато хората не се осмеляват да носят такива, като бабите яките. Ами, както се казва, носеха мъжове да продават. И, както се казва, един нож размери за едно кръче. Да, много много има. И ви желая, аз съм отличник, строителен инженер, желая и вие да завършите с отличие. Много ви благодарим. Живи, здрави да сме, да. И всичко е хубаво. И ми се обадите, път ме видите. Разбира се, хора. Задължително. Всичко добро, приятели. Днеска малко не съм по-хора, малко там. Ще съм правил. И не ходете много по-студа. Няма. Всичко добро.